Herzlichen Хайде! Хайде! Честит! рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, мила Рали! Честит рожден ден на теб! Бабо! Хайде! Духай, духай! Айде, поемек да заради всичките на куп. 1, 2, С помощ! 3. Браво! Браво, Сладорова! 8 годинки, ето. Още веднъж ще добре. Още веднъж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Айде пак. Айде сега и другите да участват. Аз ще ги духна преди вас. И маниците, строй се. Александър, къде е? Ето там са чехли, ето там са чехлите на това. Давай, малко ще ги запали пак. Не искаш ли? Той не е много фен всъщност. Те са с Ники. Да си направя камион. Ох, милията. Добре, иде ходи да си го правиш, като ти седя. Браво! Бързи, бе. Ама много сте бързи. Браво, ай! Айде сега на немски да чуеме. Как се пее на немски? Viel Glück. Zum Geburtstag, liebe Rali. Либерали, добре. Zum Geburtstag, viel Glück. Браво! Страхотно, страхотно, браво. Глюк, Рали. Окей.